Това е урок любов. Здравейте на всички! По какъв повод се намираме ние, екипът на Море от любов и сълзи от щастие в село Царски извор? Дошли сме да изненадаме една прекрасна рожденничка на име Еда, която днес навършва 14 години. Поканена съм тук, няма да ти кажа още от кого. Сега ще помоля бабата да сложи първо короната на внучка си. Хайде. Днес е 18 юли. Браво на Еда! Ние, екипът на Море от любов и сълзи от щастие, искаме на първо място да ти пожелаем много здраве. Дай Боже да си много щастлива и когато има сълзи в очите ти, нека те да бъдат от щастие. Амин. Това ти пожелаваме ние. Сега искам да ти подаря едно балонче и от мен. Гледай. Тук имаш и една прекрасна орхидея. Ще я дам на баба ти, понеже ти си заета. Сега, от това, което ти прочета, ще разбереш от кого ти е изненадата. А ти предполагаш, от кого може да е тази прекрасна изненада. Първо да те попитаме. Türkçeli olabilir. Türkçeli olabilir. Annemle babamdan. Aynen öyle. Сега първо ще ти прочетем нещо и тогава ще ти подарим следващия подарък. Не можем да обещаем, че ще бъдем тук до края на живота ти. Но можем да обещаем, че ще те обичаме до края на нашия. Където и да те отведе пътуването в живота ти, винаги бъди смела и силна. Вярвай дълбоко в сърцето си, че си умна и способна да постигнеш всичко, което сърцето ти желае. Винаги, когато короната ти натежи, спомни си, чия внучка си. С много любов,
от баба ти Карбие и дядо ти няма да кажа, защото ти така си го наричала татко Севгин. Това са сълзи от щастие, приятели. Развълнувахме се доста всички. Аз ви благодаря на вас двамата за прекрасната покана. Да сте живи и здрави, цялото ви семейство. Сега да видим дядото и бабата какво са закупили. Един златен гердан с пендара. Да си го носиш със здраве е дан. И винаги да се спомняш за този хубав момент. Заповядай. Айде дядото сега да сложи герданчето на внучка си. Герданчето. Пожелаем здраве и щастие и заради тези дълги години ще седе в чужбината на моята сестра в училището, да се вземе занаята и моята къща ще припиша другата година на нея. Както аз идвам да си посещавам къщата и тя те ще доди през отпуската. Да са живи и здрави, които са на уважение. Баба Карбия, искаш да кажеш нещо на своята внучка? Много ви благодарим, че изненадахте и всичко ние правим за нашите деца, тя ми и моето слънце. Да ми е жива и здрава. Да ви да сте живи и здрави. Дай Боже всички да сме живи и здрави. Yapma bak kızım. Sahil iş göbek. Браво, браво на такива дядо и баба. Да сте живи и здрави дълги години покрай вашата внучка. Все така да ви радва. А сега да помолим за един много хубав ключек за тези прекрасни хора, също така и за гостите, които са уважили тези прекрасни хора. Давай, моля!